Винаги съм мечтала да бъда бременна през лятото и ето, че сбъднах и тази своя мечта. Слънце, плаж, море, солен пясък по кожата и много вятър в косите. Обожавам ги, но по време на бременност последиците за кожата и косата ми са още по-големи. Няма проблем, защото по време на моята бременност аз се доверявам на Кама Йога. Кама Йога не е поредната козметика за лице и коса. Това е цяла философия, която се базира на древното изкуство на аюрведа. Всичко, от което се нуждае моята кожа, за да бъде перфектна, е Youth Renewing Face Oil, което съдържа в състава си 21 от най-скъпите оля в света. Не съдържа вода и никакви консерванти, което го прави изключително ефективно и хипоалергенно. Като фризьор пък съм изключително педантична в грижата за косата си, имам какво ли не, но това лято се спрях на един единствен продукт и това е Revitalizing Hair Growth Elixir. Продуктът съдържа 20 луксозни масла, които действат изключително благотворно върху скалпа, а както знаем, здрав скалп, здрава коса. Освен това, маслата предпазват кератина във вътрешността на косъма, в резултат на което косата е здрава и хидратирана. Предпазват от пърхот, забавят побеляването, засилват растежа и предотвратяват косопада. Вълшебните продукти на Кама Йога можете да намерите на www.kamayoga.bg. А скоро очаквайте и туториал видео в TikTok профила ми, за да ви покажа как и с какви магични инструменти ги нанасям. Чао!